Баба Меца и Щъркелът. Веднъж баба Меца цял ден изкицала из гората и отгъняла много. Седнала да еде, яла, гълтала цели хапки наведнъж и какво ли не щеш в гърлото и заседнала крива кост. Ревнала Мецана: олеле, тичайте, братя и сестри. Дошъл запъхтян кумчо вълчо. Какво ти, Мецо? Попитал той. Лошо, вълчо, в гърлото ми има една кост. Бабо Меца сигурно бързичко си яла, останало. А защо сега не пинеш малко водица? Може и да ти мини. Пинах, вълчо, но не минава. Ще повикам ли за тя, повече разбира от тези работи. Разтърсил се кумчо вълчо, намерил лисицата и казал: бързо, лисо, че Меца умира. Я по-спокойно, вълчо, Меца си е страхлива, трън да й влезе в петата, гората ще събира. Но шега няма, в гърлото й спряла крива кост. Ако извадиш, каквото поискаш, това ще ти дам. И лисицата казала: не бой се, сестрице, вземи се. Първо ми кажи къде криеш меда, а после аз ще се кача с меденото гърне на дървото и ще лапна 3 пъти мед, а ти 3 пъти ще дигнеш нагоре глава и ще ме гледаш. Почваме. Лиса станала, Лиса взела меда и се качила с меденото гърне на дървото и лапнала 3 пъти мед, а Лиса Меца 3 пъти дигнала на глава нагоре и дала 3 пъти клетва. И Лиса казала: грешна си, Меца, щом болката не мине, но ще пратя Ешко, той може да направи нещо да ти помогне. Дошъл Ешко и казал: право да ти кажа, бабо Меца, твоята болка трудно се ликува, но ти само ме слушай. Сега стани и затвори очи, като ти кажа сядай, ще се засилиш и ще седнеш. Ала нито дума да не си продумала. Почваме. Меца станала и затворила очи, а Ешко подложил бодлите и казал: сядай! Меца седнала и изревала: олеле, умирам. Жива си, Мецо, ала костта остана. Така ли се вика? Нали ти казах нито дума да не си продумала? Развали всичко. Разсърдил се Ешко и казал: ще повикам Щърка, той може да направи нещо и да ти помогне. Дошъл Щъркела и казал: какво ти е, бабо Меца? Лошо, Щърко, в гърлото ми е спряла една кост. Ако извадиш каквото поискаш, това ще ти дам. Ще извадя, казал Щъркелът и си запретнал. Бръкнал дългия си клън в намет за гърлото и извадил коста. Готово, бабо Мецо, а сега плащай. Ала Меца изръмжала и го вижте го пак дълго крак. Вместо да е благодарен, че не му отхапал главата, той награда иска. Казвам ти от сега, махай се. Само наградата, само белата си търсиш. Щъркът поклатил от глава и казал: който това търси, това ще намери. Разстрелили и отлетял. Не минало много време, баба Меца пак се задавила. Пак имало коза в гърлото и ревена Мецана. Чи за Щъркът. Дошъл Щъркел и попитал: какво има, бабо Мецо? Лошо, Щърко. В гърлото се ме спряла една кост. Първо ще извадя зъбите ти, бабо Мецо, за да не ми отхапиш главата, а после ще извадя и костта, ако ми платиш. Почваме. А сега отваря устата, вадя зъбите. Ревна Мецана: олеле, имам си само 2 зъба и без тях ще остана. Да, Мецо, и без тях ще останеш. Щом така се отплащаш за добрината?
Търкелът затракал с клун, прибрал своята чанта и отличал, а Меца останала с кривата кост да реве. Лека нощ и приятни сънища.